И здравейте хора, днес ще ви покажа един Майнкрафт сервер, в който сме 4 играчи. Като аз съм най-богат в този сервер и най-мощен. Просто не знам по какъв друг начин да го обясня. И така, днес ще ви покажа този сервер. Ако искате и вие също може да джойните. Нали, ако искате, само така, това е Java Edition, но мисля, че става и за Bedrock. Да, става и за Bedrock, защото сервера е от Aternos. Би трябвало да става и за Bedrock. Но така, преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за мен, да лайкате и да пишете коментар, или искате още такива видеа. А сега, нека започваме. И така. Ето това тук е моята база. Между се изнасям от нея. Аз ще се изнасям от нея. Защото тук почнаха да правят към моята къща, понеже аз съм най-богат да крадат, разбира се. И да. Тук ми беше честрума. Както виждате, ето тук в момента, ако направя така, и на ето тук има тунели, но са ги затворили. Затворили са ги. И, да. Като цяло това е моята базичка. Там и къща ми доста красива беше, но за жал ще трябва да се изнеса. Тук съм си взел всичко. Букшелфовете са бъгнали. Защо така са бъгнали? Не знам, но да, както и да е. Сега зад моята къща. Ето това даже са продукти в моята къща. Ето това тук е бачката на един друг много беден играч. Да, тук имаше легло. Той тук даже има някакви работи. То чрез дори не може да се отвори. Така, това е тук база. Ето тук имаме село. Това къща на един друг играч. Също така копър голем. Това е неговия копър голем Apple. Това тук, дето ви показвах най-малката базичка отзад. Това тук просто ще бъде къща на другия играч. Но сега мислим да го разрушим и да построим някакъв хотел на него. Поне аз така мисля. И като цяло тук оня с копър къщата е тая. Да прави ето това, което и е напълнил също цялото село с копър големи. И за това също мисля да се изнеса от тук. Не мисля да отида на някоя полянка. Или пък да си построя къща далече от тук. Да, то далече от тук на полянка. И да. Също така няма креатив. Няма читове в този сервер. Всичко е survival. И сега ще ви покажа и IP-то. Сървъра не винаги е пуснат, просто не знам каква е командата, за да е винаги пуснат. И тъй, че ако някой знае, моля ви се да пишете в коментарите, за да я служа винаги да е пуснат сървъра. И да, го сървъра и от висока гледна точка. Като цяло не е нищо, тук е някакъв недър портал. Между другото спауна е на доста гаден недърът.
доста гаден. Ой! Да, хора, баха се, че ще умра. Да, като цяло това е сървърчето. Сега да ви кажа, единствено сме позволили телепорт, защото понеже спаваме в някаква пустиня и затова телепорт сме таковали. Ще телепортваме, нали, до базата и после читове. И да, като сега това е сървърчето, сега ще ви покажа и IP-то. Това е името на сървърът. И ето го е IP-то. Да, това е IP-то. И ако ви харесва този клип, не забравяйте да се абонирате за мен, да лайкате и да пишете коментари, дали искате още такива видеа на Minecraft или на някакви други игри. Просто пишете и ще получите видео от мен. Бай-бай!